Урок 1. Запознаване с интерфейсът на Autodesk Maya 2014 във вариант като потребителски интерфейс на Windows. Като начало ще зададем нова сцена, след което избираме Don't Save. В горния ляв ъгъл е разположена заглавната лента. Тя показва номера на версията на Maya, както името на сцената. Лентата с менюта ви позволява бърз достъп до многобройните функции в Maya чрез падащи менюта. Съдържанието на всяко меню ви дава достъп до функционално близки инструменти, команди и настройки. Независимо от набора менюта, който ползвате, основните менюта File, Edit, Modify, Create, Window и Help винаги ще присъстват в лентата с менюта. Тези менюта са общи за всички работни потоци. Те ви дават достъп до много от общите команди за графично редактиране, които се намират и в други софтуерни пакети. Например, това са Cut, Copy, Paste, Save и т.н. Както виждате, след меню Window, когато е избран някой набор, менютата по-нататък в лентата се различават. В селектора за наборите менюта са разположени 6 набори от менюта. Това са Animation, Polygons, Surface, Dynamics, Rendering и End Dynamics. Лентата за състоянията Status Line включва важни инструменти, които може да ползвате докато работите. Например, маски за селектиране, режим на долепване и бутони за рендериране. Вие може по всяко време да ги скривате, пускате и да работите с тях. Шелфът се намира под лентата със състоянията Status Line. Тя съдържа бутони за достъп до най-често използваните команди и инструменти. Освен това показва и всички грешки и предупреждения. Може да изпълните команда или да активирате инструмент, без да е нужно да търсите команда или инструмента в съответното меню. Също така има възможност да запишете командите по ваш избор. Кутията с инструменти съдържа бутони, активиращи повечето често показвани инструменти за всички работни потоци. Времевия плъзгач, наричан още Time Slider, и диапазонния плъзгач Range Slider се намират в долната част на работния прозорец на Maya. За да увеличите времето за дадена анимация, се издърпва диапазонния плъзгач. Задава му се и някаква стойност за по-голяма анимация. В долния ляв ъгъл е разположен командния ред на езика Mel. Там може да записвате различни команди на този език. В лентата за обратна връзка ви се показва командата, която изпълнявате. Малката икона в десния край на командния ред е на бутона Script Editor, редактор на скриптове, който ви позволява да създавате и редактирате дълги мейл скриптове. Освен това показва всички грешки и предупреждения. Прозорецът Атрибут Editor показва всички свързани възли и техните материални атрибути за селектирания обект. Под панела Атрибут Editor се намират съответно и панелите Tool Settings, Channel Box, Layer Editor, а до тях от лявата страна е разположено и работното пространство, работния прозорец. То по подразбиране е в перспективен изглед. Съществуват няколко видове изгледи. Това са топ, фронт, сайд и перспективни. Изготвил инженер Николай Маринов Недялков. Технически университет Габрово, специалност компютърни системи и технологии.